деня за размисъл трябва да има размисъл. Много интересни сме тъпите хора, които два пъти в годината имаме душа и празнуваме задушница, което е някакъв много тъп ритуал. През останалото време имаме ли душа или нямаме? Ако през останалото време имаме душа, то всеки ден е задушница и не може и не трябва да се прави тогава друга задушница. Един ден в годината сме го нарекли деня на жената и тогава празнуваме жената, което е пълен абсурд. А през останалото време, какво е жената? Какво е нашата майка? Какво е нашата господарка? Какво е нашата приятелка? Какво сме ние без жените, които дават живота и които са проводници на живота, а ние сме някакви пръчове помощници? В деня за размисъл аз размишлявам, но не върху това кой ще избера утре, а върху това какво е мислене и какво е размисъл. Мисленето и размисъла, драги мои съселени от нашото село Глупоглед, са две различни неща и според мен те са коренно противоположни. Едно е да мислиш, друго е да размишляваш. Защото мисленето е агресия, а размишлението е нещо вътрешно, което е насочено навътре, а не навънка. Думата размисъл прояви от всичката раз, която свичка не е най-хубавата, а една от лошите свички в нашия език. Оттам прояви думата разбирам, разрушавам, разчеквам, различавам, разнищвам. Насякъде, където срещнете цвичката раз, която войниците изпълняват като команда раз, два, има убийство. Раз стрелвам, разправям се с някой, който е вънка. Ето затова тази сричка, която е разбиваща, различаваща, разчекваща, е обърната към мисълта и почваме да четкаме мисълта и да мислиме дали тази мисъл, която мислиме в момента е правилна или не е правилна. Следователно думата размисъл е нещо, което е много вътрешно и много интимно. Какво общо имат политиците с тази работа, че ни провокират да размисляме и нещо повече, задължават ни да размисляме преди избора? Мога да ви кажа кой избира. Избира само нещастникът. Избира само глупак. А ако аз съм в едно състояние, в което в момента съм, което е едно прекрасно състояние, може би някои ще усетят по гласа ми, това не е подигравателния ехидния глас на честния мошеник, това е един мек глас, който създава мекота. Аз в момента размишлявам и се опитвам да различа фалшивите мисли, фалшивите идеи от истинските моите мисли и моите идеи, защото размишлението винаги е нещо вътрешно. И е абсурдно то да бъде свързано с политика и да ни фиксират ден за размисъл. Когато лежиш на плажа, когато си някъде сред природата и се чувстваш толкова добре,
Спира да размишляваш. Ти си толкова погълнат от красотата, от мекотата и хубостта на тази природа, че мисленето спира. Всъщност, размишлението е опит да се спре мисленето, защото мисленето е вид агресия. Веднага ми казвам, че когато спите дълбоко, вие не размишлявате. Когато сте в оргазъм, вие не размишлявате. Всяко едно размишление тогава, в този момент, ще прекрати оргазъма, ще отмести мисълта към нещо друго. Когато ние сме в рая, няма какво да мислим и няма защо да мислим. Ние мислим и размишляваме само тогава, когато не сме в рая, когато сме в ада, където сме. Ето защо използвам конкретния ден за размишление, не за политическо размишление, не за това, за кое утре ще отидете да гласувате. Гласувахте ли за Слънцето? Ма след като не гласувате за Слънцето, за кой ще гласувате? Защо ще гласувате? Гласувахте ли върху Земята, върху която се изпикахме и срахме днеска? Не! Че кой е по-важна? Земята ли е по-важна или това кой ще бъде кмет? Не! Въобще няма значение кой ще бъде кмет. Поначало хората избираме несъществените неща. Ние не може, нямаме начин да избереме съществените неща, защото те са съществени. Само че ние не ги забелязваме. Защо не ги забелязваме? Защото живеем в село Глупогледец, където по презумпция и по факт всички сме глуповати. Говоря с затворени очи, за да не си отличам вниманието. Говоря с затворени очи, защото в момента се чувствам прекрасно и перфектно, както почти през целия днешен ден. Ако можете, уловете с вашите антени състоянието на един честен мошеник. Няма какво да избирам. Няма защо да избирам. Даже няма защо да размишлявам, защото в момента ми е толкова хармонично, че мисълта ми спира и започва да се сипе и така, и думите да се ронят и така, като зърна от царевична, от царевица. Защо да избирам? Какво да избера? Самата мисъл и идея в момента да избера е пълен абсурд. В момента единственото нещо, за което трябва да се погрижа, е ако мога да запазя това състояние, то да не ме напусне, то да не си отиде, да не ме остави пак в състояние на същество, на малко дете, което е заградено със страни и с коприва. И тогава то да почне да мисли и да размишлява как да не го ободе тръна, как да не го ожерка копривата. Споделям с вас това състояние, с надеждата, че ще мога да ви го подаря поне за една минута, за една секунда. В момента, ако видите как изглеждам, ще бъда като едно тлеещо дърво, което излъчва мека светлина, което излъчва мека топлина. И ако вие се стоплите,
Това действително показва, че в момента излъчвам топлинка и мекота. Ако едно дърво гори ето така, без никой да се стопли на него, без никой да се порадва на хубавия мек, на хубавото меко излъчване, то гори бъдива. Погледнете ми очите, ако можете, ще видите едно малоумно същество, което се отървало от ума си, поне за малко. Бих се радвал да усетите и да изживеете частичка от това блаженство, от това добро, меко и хубаво изживяване, което в момента споделям. И в студа да си представите един тлеещ тъп пън, носещ прякода честния мошеник, и да протегнете така ръце и да се стоплите и да усетите това усещане на медитация. Драги, мили, мои съселени от нашето село, аз като първи егоист ще се опитам сега да изляза от позата, която бях взел, и да се върна в това състояние. Малко ехидно, малко брадато и мустакато, и да сложа шапката на глупостта. И да ви пожелая, поне малко да бяхте усетили това, което изпитах, това, което изживявах. И ако това е така, за мен беше удоволствие и ви благодаря.